Продължаваме с бизнес кол за предприемачество. Това е третата част. Ще имаме страхотно време. Презентацията или това така споделяне, обучение е нещо, което в този формат го правя за първи път, така че не мога да кажа колко време ще отнеме. 25, 30, 35 минути. Божа работа. Буквално 10 минути преди да сме заедно успях, в смисъл нямах притеснение, но в последния момент качих на сервера тези слайдове. Ще имаме страхотно време, действително. Получава се нещо много интересно, особено в тази градация от миналия път. И така, нека да започне следната така крилата мисъл, може би за някой, лично за мен е така. Истинският предприемач знае, че получава това, което очаква, и той винаги очаква най-доброто. Хора, нека действително днес да сме тази група от хора, които сме тук, за да очакваме и действително да очакваме най-доброто. Ние сме хора, които имаме желание, имаме мечти в живота си и нищо няма да се постигне, ако ние не направим нещо с очакване, с силна страст от вътре в себе си. Спомните си миналия път за този огън, за пропаста. Тая пропаст не, ние директно преминаваме. Ето тук преминаваме от другата страна към нашите мечти заедно. Изключително много се радвам, че действително сме заедно и нека да видим за какво става въпрос в днешното наше събиране. Пускам бележника. Така. Говорим за предприемачество, за предприемача, който изгражда бизнес. Знаеме, че той има този призив, го усеща в себе си, както във всеки друг, но той решава вече да предприеме неща, иска да гради и първата част е по-мотивационна от това, което ще говорим днес, и тя е гради върху силните си страни. Това не съм аз, въпреки че горе-долу може би така съм изглеждал преди 20-тина години. И въпреки че точно този човек, който гради тук на тази стена, е хванал точно това, което горе-долу е това, с което аз така се опитвам, едно от нещата, с което се опитвам, не само се опитвам, а града заедно с така част от присъстващите в тази зала и с хора, които не са, но продължаваме това да разраства, да разраства и да градиме върху силните си страни. Защо? Защо е това нещо, като едва ли не като знак, който трябва всеки да го вземе това нещо? Защото всеки човек се ражда с таланти, и които са неговите силни страни. Всеки човек, без да го иска той това нещо, то е вътре в самия него положено, и това е с цел той да израсне, да освободи този потенциал, и това са му силните страни, с които да реализира неща, които да свършат добра работа за него и за общността, в която е по-малка, по-голяма, глобална и така нататък. Тези таланти или силни страни са свързани с нещата, които силно го влекат и които му донасят истинско удоволствие и удовлетворение. Ако се запитате, добре, де, кои са моите таланти, говоря за хора, които все още са в колебания и така нататък, няма никакъв проблем. Това е добър въпрос. Обаче отговора най-лесно ще го намерите, когато се загледате и когато видите това, което най-често привлича вниманието и върху това, което най-често ви тегли неусетно и отнема така време. Действително, вие трябва да се освободите от неща, които ви крадат вашето време. Не говоря за това, че примерно някой обича да гледа телевизия. Това изобщо не е талант много човек да гледа телевизия. Това си е някакъв вид прахосване на време. Говоря действително нещо, което фактически така е нещо, което вие едва ли не ви сърбат ръцете и правите и усещате удоволствие, когато видите резултат от това. Така че това са силните страни, талантите, които са във всеки един от вас. От нас всички. Това е смисъла. И там е нещо, което предприемача се реализира и ще има успех в това, което предстои да направи. Като предприемач, развивайки собствен бизнес, провери се дали в него са въвлечени силните ти страни. Защо? Ами защото това е нещо, което те определя като уникален. Това е нещо, за което си създаден. Това е нещо, за което ти си оригиналът, а не си копието. Не копирай силните страни на другите, като подсилва слабищите си страни.
Смисъл такъв, много често човек е предизвикан, виждайки някой, който успява дадено нещо и просто да прихване, да започне да прави нещо, което другия прави, което му е силна страна на другия, обаче след време той установява, че реално той иска да изкопира нещо, а не да го пренесе това като умение, като нещо, което да възбуди неговия талант. Така че проверете се дали това, което вас ви пали от някой друг, дали то подбужда във вас истинския потенциал, истинския талант, за който сте, с който той човек, вие действително заедно може да се копирате. Аз по-нататък ще дам един пример, който точно за това е потвърждение и вие ще видите в това. Или просто вие искате да изкопирате някой. Ако копирате, а не сте оригинала, тогава вие няма да имате успех в това, което правите. Така че безсмислено е да си губите времето, копирайки някой. Да подсилвате слабите си страни. Твърде възможно е вашата квалификация, това, което сте завършили, да не е свързана с дарбите и талантите ви. По редица причини. Това е още когато сте били твърде малък, повлияни сте от родителски съвет, от някой друг, ваш приятел ви е казал и така нататък. И вашата квалификация, това, което сте завършили, защото образованието в общи линии, особено сега в днешно време, не е нещо, което е трудно да се завърши, да се завърши някаква квалификация, която да ви квалифицира в даден бранш. Това в никакъв случай не означава, че реално тази квалификация съответства, е свързана с вашите таланти. Когато има това разминаване, това не е фатално. Значи тук не говорим, че е станало някаква супер грешка. Защото никога не е късно човек да реализира и да бъде това, за което е създаден, за което фактически е планът за неговия живот. Разбира се, колко се може по-рано, толкова по-добре. Обаче, ако се е случило някакво разминаване, това не е проблем. Не е фатално това. И какво имам в предвид? Много е важно в този случай, затова е толкова важно да се изграждат успешни лидери, които да разпознават призив в други хора. И вие трябва в този момент точно да се огледате и това е напълно възможно да се случи. С мен се е случвало, случва се непрекъснато, да се свържа с някой, който е на същата вълна, който е напред с нещата, който е с менторски призив, лидерски призив, който да предаде неща и действително те таланти да помогнете да се извадят, да се облагородят, да помогнат в този процес, така че имайте го преди, че това е напълно възможно да се случи и когато има това разминаване, не се тюкайте, не се вайкайте, а просто направете точно това. Потърсете, започнете вашето изграждане обучение, там като отидете в средата, където са вашите таланти и вашите интереси, там ще се срещнете с хора, които действително и са по-напред, от които да се научите и така нататък. Силните ти страни са това, което отличава и те прави уникален и неповторим. Това е толкова важен човек да се усети, че е ценен точно с това, което има. Много често ние потискаме именно тия неща, защото смятаме, че то е нещо, което другите няма да го разберат, няма да го харесат. Не дейте по този начин. Няма нещо като талант във вас, който да е положен, което да не е ценен. И точно това е нещо, което ще ви направи уникален. Това е нещо, за което вие ще бъдете изключително удовлетворен и благословен, особено когато постигнете резултат, който да благослови други хора. Така че за какво говориме? Да се фокусирате, когато вие искате да изградите нещо, ваше бизнес послание, ваше бизнес инициатива. Вие да се фокусирате върху тези точно уникални и силни неща, защото точно чрез тях вие ще направите нещото, което фактически ще допринесе на пазара, на съответни стоки и услуги ще допринесе именно точно това, което никой друг не би могъл да го прави. Вие може заедно да го реализирате с някой друг и това е действително начинът, по който да стане истински успех, но де-факто вие трябва точно там да се концентрирате и точно чрез тези ваши уникални неща, вие ще намерите човека, с който да партнирате. Така че като, може би, завършек на тази първа част, която е мотивационната част, която да ви подбуди към това да направите неща, е гради своя бизнес върху силните си страни. Действително, като такива едни камъни виждате в мъглата, които са положени здрави камъни и вие буквално стъпвайки върху тях, изграждайки фундаментите на нещата, вие стъпвате и продължавате напред. И върху това вече нещо, върху този фундамент вие можете да изграждате нещата. Втората част ще е по-конкретна, по-практична,
Вярвам, че тя ще е също много силно, точно от този момент си кажете, окей, силните страни, как трябва да направя, какво да направя? Ето вижте за какво става въпрос. Защото действително е така. Mastering Games Rules. Овладявай правилата на играта. Това е втората част. Mastering Games Rules. Овладей правилата на играта. Сега, бъди сигурен, че владееш основните бизнес принципи за нишата, в която си се позиционирал. Значи нишата ти се позиционираш, казахме, че е добре да се позиционираш в ниша, където са твоите таланти, където те влече, където основно ти искаш да направиш неща. Това е нещо, което фактически е твоята територия, там където ти ще завладяваш, къде ще разширяваш, къде ще работиш с други хора. Затова точно на това място има съответни правила. Има съответни бизнес принципи, където ти трябва да се съобразиш с тях, трябва да ги изучиш. Това е вече в следващото ниво, където ти трябва да станеш адекватен, трябва да станеш експерт в това нещо. Ти не може да отидеш там и да започнеш, да, действително, иновации и други неща, но просто забравете от това, че реално фактически за какво говорим? Всеки, който е постигнал големи неща, той е надградил, той е развил нещо. Всеки, във всяка игра има своите правила. Без значение каква е. Също ще преминем и към бизнеса. Давам ви пример от спорта. Ето вижте две неща. Не можеш да играеш ръгби с правилата на художествената гимнастика. Пълен смях ще бъде, ако един ето от тези здравеняци, страхотни, вземе и започне да прави тия неща тук. Или обратното. Ето тези симпатични, изящни дами просто започнат да играят ръгби. И то не говоря, те може да направят нещо, ако са само те. Обаче, ако отидат на място, където игралната площадка за ръгби, един отбор са тези, които са професионалистите, други отбор са тези, които са от художествената гимнастика. Просто няма как да се получи това нещо. Давам ви примери от мен. Аз, може би съм споменавал предишни наши срещи, аз съм баскетболист, дълги години съм се занимавал, включително републикански шампион и така нататък. Постигнал съм високи резултати. Ами, какво да ви кажа, хора? Снощи гледах Шампионска лига, гледах Байерн как би Милан. Действително, аз го очаквах това да се случи, защото просто усетих нещо, куцаше в това, специално в тази игра на Реал Мадрид. Извинявам се, Реал Мадрид. Но какво исках да ви кажа с това пример? В смисъл, с това за себе си. Баскетбол е окей, супер, обаче просто футбола не го владее. Владее, да кажем, неща, които са свързани с високи топки, неща, които са ми от уменията от това нещо. Но де-факто с тази игра аз не мога да се справя. Не говоря с други неща. Съпругата ми, тя е невероятен гимнастик. Просто гъвкавост, други неща. Просто тя е в друга сфера. Така че всеки ги има тия таланти. Супер е това, че дойде човек, когато бях малък, откри ме, обучи ни и станах буквално професионалист в баскетбола. Същото говорим за това нещо. Отидете и изучете правилата на играта, намерете точно това, което е за вас, за да може то да се постигне. Говоря за бизнес. В момента минаваме към бизнеса. Защото предприемачеството и всеки бизнес също си имат своите специфични вътрешни правила. Не случайно го казвам, вътрешни правила. Inside job. Inside rules. Водещи към отговорите на въпросите. Вие точно тия правила трябва да сте там да отидете. Вече вие знаете защо. Защото са вашите таланти, вашата мотивация. Тази мотивация е нещо, което всеки ден ви пали. Вие трябва да подсилвате. Обаче, говорим вече за практичните неща. Какво се прави там? Как се прави и къде се прави. Вие чрез тия правила трябва да си отговорите, чрез тези основни специфични правила и въпроси трябва да си отдадете специфичните отговори за самите от вас. Какво имам предвид? Ето вижте сега. Нещата започват да стават все по-конкретни и човек започва да търси средствата, с които да прави тия неща. Той просто не е някакъв хаотичен. Кои са основните принципи в твоята бизнес ниша? Не откривай топлата вода. Това, което го казах.
твоята ниша е нещото, което е мястото, което искаш да се позиционираш. И трябва да видиш това нещо, какво е, какви са правилата там. Няма никакъв проблем, ако не ги знаеш. Питай, интересувай се, започвай да изграждаш. Просто то е, когато човек е на мястото, където фактически не е попаднал случайно, започват да си изясняват нещата. Примерно, аз ще ви дам пример със себе си също, вече в тази бизнес сфера. Какво се случи с мен? То е страхотно. Особено, защото имаш момент, когато аз действах като квалификация и имах момент, когато използвах тази квалификация, използвам в момента, обаче аз съм си вече в нишата и тогава точно тия сетива и таланти започват да работят. Вижте за какво говоря. Говоря лично като втори пример. Първото беше спорта, второто беше просто за да ви дам нещо, което е работещо. Аз реално, това е нещо, което според мен е важно да остане с вас, да остане нещо, което да превключи към вас нещо специфично, конкретно във вашата конкретна област. В информационното предприемачество и във всеки онлайн бизнес има две основни правила. Защо го казвам това? Това е нишата, в която аз се позиционирал. Вземи време, действително, обаче имаше нещо в мен, което постоянно с времето то искаше да излезе и да пробие. Това е, че аз исках и търсех начин да комуникирам с хора, започнах да пиша неща, започнах да правя неща, които са свързани с бизнеса, започнах да се уча от хора, които са в тази сфера напред. Роберт Киосаки, други хора, които са в тази сфера, комуникатори страхотни, Джон Максуел, Стивън Кови, това са въобще хора, които страшно много са ми дали и много ми дават. И това възбуди в мен действително желанието аз да се позиционирам в сферата, в нишата на информационното предприемачество. Това е когато ти правиш информационен продукт и искаш да го комуникираш с хората. Това се наложи аз да започна да пиша, да си направя собствен уебсайт. Това се наложи аз да търся начин, по който да комуникирам. Едно от средствата е това, с което комуникирам тази вечер. То не е случайно, че аз ползвам тези продукти. Това е защото аз търсех такова нещо. Пробвах едно, второ, трето. Намерих нещо, което работи. Друго, което работи по-добре. Намирам сега нещо, което работи още по-добре. Да съм свързан скоро, да комуникирам. И специално в информационното предприемачество, като пример ви давам, има два основни правила. Генериране на трафик към мястото, където искаш ти да комуникираш с хората, да имат достъп до този продукт, който ти искаш да им дадеш, качествен продукт. Исках това да е глобално, да имам възможно най-голям ефект това нещо да излиза, затова ми трябваше среда в интернет. И след това генериране на приходи, защото говорим е бизнес от този трафик. Започнах да изучавам интернет маркетинга. Започнах да изучавам неща, които са свързани действително с експертизата в цялото това нещо. И тогава, когато започнах да изучавам тия неща, да публикувам, да питам, да се свързвам с хора, тогава започнах и в България, и извън България да се свързвам с хора. Това е причината аз да имам вече партньори, които заедно да правим неща, които аз мога повече, другия може повече, но заедно можем много повече от един и другия. Така че това е моето кратко нещо, което искам да ви кажа, че всичко, което правя, то не е случайно. Всичко, което правя, аз го правя с цел и то е за да развие и доразвие неща заедно с някой друг и да постигне резултати, които да докоснат максимален брой хора. Така че това е, което исках да комуникирам с вас. Не е много дълго посланието, обаче е ключово. Радвам се, че това нещо като цяло се оформя като едно цялостно обучение. Вие вземете това нещо, направете си съответните преценки за вас, защото това са изключително работещи неща. Аз говоря неща от опит и от практика и от живот. Знам, че това нещо работи, знам, че това има невероятен потенциал за всеки един от вас, знам, че всеки от вас е направен за велики неща, знам, че вие ще успеете, обаче трябва да свършите вашата част. И това са основни принципи и практични неща, които вие трябва смело да се протегнете,
да се свържете с хората, с които сте заедно на една вълна и заедно да успеете. Времето е сега. Успехът следва интегритета, продължение от миналия път и е поради действие. Вземете го това нещо също. Изградете този фундамент, изградете тия характери, продължавайте да ги поддържате, защото постоянно ще имате битки и предизвикателства, но вие ще постигнете единствено, когато сте върху тази солидна основа, за да имате тая визия, да имате това придвижване и да гоните една продължителна дългосрочна цел, за да могат хората с тази стабилитет да искат да имат нещо общо с вас и да градат с вас нещо заедно, което да има траен плод. Така че това е от мен за тази вечер. Отварям действително чата.